Сърцата брои мангези. Ако ще го правя го по моя начин. Не съм пора, ама съм път за моите много значи. Тръсна процес към върха, не бягам, бавно крачим. Това е моя начин, правя го по моя начин. Ако ще го правя го по моя начин. Не съм пора, ама съм път за моите много значи. Тръсна процес към върха, не бягам, бавно крачим. Това е моя начин, правя го по моя начин. Закаченка карабина, бил съм за всеки порок. Всяка грешка, дет съм правил, става научен урок. От тогава промених се, подобрих се, това е лъвски скок. Ако ще имам проблеми, това да са къски или магнум сироп. Тарите, летаргията на дъното досушкат сон. Шматки коментират сречници, забравени в мон. Малко сте ми фоки, не съм толе, върма комитон. Нося италянец, на крака не съм чичикофон. И какво като в дискотеката ми носиш цайси. Личи си от километри, че нямаш 18, да признай си. Мое да съм голям помяр, ма ти си ласи. Полят го на къщка, бил на тати, гангстера е паси. Просто ми се дрипнал, се едно си песо пума. Цял живот пребан си, знам, че не е лесно с гума. Кът нямаш лев за сметката, се едно си с песо в Куба. А аз просто я плащам, все едно съм весо в Куба. Ако ще го правя го по моя начин. Не съм пора, ама съм път за моите много значи. Тръсна процес към върха, не бягам, бавно крачим. Това е моя начин, правя го по моя начин. Ако ще го правя го по моя начин. Не съм пора, ама съм път за моите много значи. Тръсна процес към върха, не бягам, бавно крачим. Това е моя начин, правя го по моя начин. Изкусно, изкуството ми не е бъно, не е тайче. Кучета стари кокъл не дават осъзнай, че млади в рапа няма да има, защото майче искат да го стискат хляба, докато търсят крайче. Картината ясно рисува се, не е HD. Рапа ще го върнем в 2015, слушах фейди. Няма комплексирам, защото скъпи марки са тренди. Това го гарантирам с моя сулей бос Ефенди. Огледалци, той е уето секси тип. Не съм треки, не съм момо, искам клипа бел джип. Аз съм 100% реал, 100% реал шит. На филмара давам Оскар, 100% мел кип. Тука пълно с цирка е G в ролята на клони. Псевдоха са G с теб и карти карбони. Шиши даже ви с месе, едно сте онго болни. Парацета моя мешат сам, защото съм много долни. Ако ще го правя го по моя начин. Не съм пора, ама съм път за моите много значи. Тръсна процес към върха, не бягам, бавно крачим. Това е моя начин, правя го по моя начин. Ако ще го правя го по моя начин. Не съм пора, ама съм път за моите много значи. Тръсна процес към върха, не бягам, бавно крачим. Това е моя начин, правя го